На темата за човещината оставаме. Един пост в социалните мрежи цяла седмица се шерваше от хиляди българи. Той беше веднага след пожарите, които оставиха без дом 35 семейства заради всъщност пожарите там. Поста беше за едно куче, обгоряло в пожара в село Воден. Търсеха се хора, които да го осиновят. При мен е оцелялата Рая, която сега ще видите всъщност в кадър. Тя си почива в момента. Допреди малко беше много весела. Виждате и Мариана, която е седнала там, за да ни помага. А да ви представя, това е Мариана Димитрова, а до мен са Лора Събева, която всъщност е един от спасителите на кучето, и Атанас Костов, който пък осинови кучето след този пост. Здравейте на всички! Здравейте. Как се чувства първо кучето в момента? Защото поста, който, и ние ще покажем тази снимка, с която всъщност че търсихте хора, които да й помогнат, показваше, че предните лапички са изгорели от пожара. Тя е била вързана за една изгоряла къща. Да. В момента тя вече е много по-добре, възстановява се. Продължаваме терапията. Допреди малко беше супер активна, обаче явно вече се чувства много по-комфортно. Явно тук е спокойна средата, да, за да си легне и да се чувства добре. Пътувахме много добре с нея. Хората се плашат от питбулите. Тя е доста кротко куче, нали? Супер социална е и е много любовилна. На колко години е? Не се знае, или? Ами не знаем възрастта и не знаем и името и... Аз искам да помоля да я показваме нея максимално, да я виждат хората. Кажете ми, къде я намерихте? Ами... Тя ми е предадена лично от кметицата на село Воден. В деня след пожара реших, че като мой дълг е да отида и да видя дали... Вие сте ветеринарен лекар. Аз съм ветеринарен лекар, да, от района, в град Елхово. И така реших, че просто ако има някого, на когото мога да помогна, трябва да го направя. Какво заварихте там? Всичко, просто всеки беше в някакъв изключителен шок. Срещнах се с кметицата и предложих помощта си. Да, вие всъщност имате и приют. Ами не, аз съм управител на един приют, който собственик е една англичанка, Линда Христова. И като се срещнах с кметицата на Воден и казах, ако има някое животно, което е останало без дом, можем да се помолчим. Къде си я намерили, Рая? Рая се е намерили 2 дена след пожара. Кметицата е изпратила доброволец, който да огледа къщите, като я намира завързана на един синджир. И всъщност тя я прибира в една обгоряла къща. Цялата къща е обгоряла. Тя просто по чудо е... Само предните лапи. Само предните лапи, да. В някаква престройка е била. И е знае била ли се кои са собствениците, защото тая къща е напълно изгоряла? Ами, собствениците най-вероятно се знаят, но като цяло кметицата не иска, нали, да се свързваме, нали, с тях. Те просто най-вероятно няма да се върнат повече там. В района? В района, кажете, да. Кажете ми, доста животни ли са загинали в Воден при бедствието? Ами, доста са. Има и животни, които просто са си останали там в дворовете. Няма как, нали, да... Един от първите логични въпроси, които си задава човек, аз си ви го казах още като се видяхме, е защо не са го освободили кучето? Ами специално това куче, защо, не знаем не дали собствениците, не знаем дали собствениците са били там. Много често има собственици, които са от по-голям град, идва само за уикендите, оставят някого да се храни. Да идва и да храни. Да храни животните. Не знаем те дали са били там. Нямам такава информация. Не ми се предостави. Колко кучета изобщо са загинали в... Ами, доста са. Като който е успял да се отвърже кучето, нали, те са оцелели. Сега има и около 10 животинки, които просто също трябва да им намерим дом. Това беше и нещото, с което отидох и казах, че мога да помогна. Понеже виждат нашите зрители кадри на Атанас, всъщност това е другото ви куче. Вие си гледате питбули. Ама да. И той е осиновено. И той е осиновен, той е намерен в крайно състояние. Но
с времето го изликувахме и него и така ще направим как това. Как се разбират? С... Нямат абсолютно никакви проблеми двете кучета. Тя е дружелюбна, да, и с и двете други животни. Са социални. А вие сте и доброволец били в... Ами да, участвахме в пожарите. В няколко от пожарите. Каквото можахме, направихме. Направи ми впечатление, че като казах как може тия хора да си оставили кучето вързано, вие ми казахте нещо, което беше много хубаво. Казахте ми, че хората са бягали в паника и че може би не са имали възможността да... Това е страшно бедствие и не сме били в обувките на хората и не знаем как се е случило да изоставят това куче. Да. Това беше много важно, което казахте. Не се знае ситуацията. Тоест, вие не съдите никой, който е бил в тази ситуация. Да. Виновни няма. Бедствието е нещо вие страшно. Вие заварихте ли, докато помагахте като доброволец, други животни, които са по същия начин? Не. Ние не видяхме други животни на място. Да. Тя беше ли оплашена, като я взехте? Аз я видях от клиниката, когато я взимах от лора. И тя вече беше спокойна. Да, вече беше тя, между спокойна. Другото, се радва много. Преди малко, я, като я доближих за първи път, маха с опашка, гали се, изобщо няма такъв натрупан стрес в нея. Раните и сериозни ли бяха? Не толкова сериозни, но все пак проведохме лечение. Като цяло... Очаквахте ли, че толкова хора ще започнат да шерват този пост в социалното? Изобщо не съм предполагала. Десетки хиляди хора шерваха това, което не. Тази снимка, която вие постнахте. Не, изобщо. Аз се я прибрах в понеделник. Предаде ми се лично от кметицата. Тя беше я сложила в двора на една 90-годишна баба, която няма как да се грижи за нея. Обади ми се и ме помоли. Каза, моля ти се, ела да я прибереш, защото няма как да се грижи за нея. Аз отидох, отворих и багажника на колата, служебната, и тя се качи. Все едно цял живот е била с мен. Прибрах я в двора, имам още едно прибрано куче, което е малко преди нея, пак от същото място. Хората се плашат обикновено от тая порода, да. Защото се води едва ли не агресивна порода. Нали, такова схващане има. Тя всъщност няма, изобщо не проявява... Не. Не проявява и в двора, където са другите ми две кучета, едното моето и това, което другото приютихме, тя въобще... Изглежда поистрадала, възрастна е, нали така? Да, възрастна е. Не е първа младост. Обаче ми казахте, че и още кучета има в района, които се нуждаят от дом, които също са... Ще ми разкажете ли защо, да. Колко кучета са? Вчера се чух с кметицата за пореден път и изчаквах да може да се уредят другите неща по отношение на временните фургони за хората, който е пуснал кученцето си, иска да си го прибере пак, нали, да си го прибере, то просто до сега не е имало къде. И каза, че около 10 са животните, които най-вероятно никой няма да се върне повече там. Те са обаче 9 от тях на човек, който е загубил двете си къщи. Ами не са толкова. Има кучета, да, на един от хората, които на единия ден му изгаря къщата в село Воден, прибира се в село Крайново, което е в близост, с една тениска и късегащи, на следващия ден му изгаря и там къщата. Тоест, той няма възможност да си гледа животите. Той няма как, да. И останахме с оговорка да направим една организация, да можем да приберем тези животни. Тъй като тези животни, повечето от тях са плашливи, най-вероятно ще трябва нещо... Тоест, търсите им дом. Така ли? Първо решихме нейните неща да се уредят, защото тя е човека, който... Как могат да се свържат с вас хората? Само да използваме случая, да кажем, за да осиновят куче от бедствието, което е останало без дом? Ами, може би ще ходим в определен период, в който на нея е удобно на кметицата, тъй като тя ги храни. И тя знае в определено място къде ходят. Но тъй като вие пуснахте пост... Да, ще взимам, може би, малко по-малко, да. Ще ги качвам на нашата страница. Ако имам някъде възможност, другаде също. Ако има животно... Страницата как се казва? Стези вет. Ветеринари клиник, само че на латиница. Да. Ветеринари клиник. Кажете ми, това не е истинското име. Вие така и... Защото собствениците не са се появили. Така и не знаете... не са и потърсили обаче, така че не знаете нейното име. Защо я кръстихте Рая? Това е хубава история.
Рая е кръстена от кметицата. Това е името на внучка на нейна служителка, което дете е помагало през цялото време, за да помага на пожарникарите. Правила е сандвичи, носила е вода, по цял ден е била покрай тях, за да може и те да бъдат по някакъв начин обгрижвани. Рая е помагала на пожарникарите. И затова я кръстиха Рая. Да, защото цял ден се е чувало само името Рая, Рая, Рая. Добре, още е нещо, което силно ви притеснява, ако се появат изведнъж хора и кажат ми, това е моето куче, какво правим? Този въпрос го зададах аз лично на кметицата и попитах какво ще правим тогава. Тя каза, че ако някой прояви желание, интерес и иска кучето му да бъде върнато, просто да се обърне към нея. Кажете ми, защо я осиновихте вие? Тя почна нещо тук да си. Защото имаме куче от същата порода, също осиновено. Какво чу? Имате много отношение към тази порода? Да. И става вече година, година и половина го гледаме. Райче? Ма тя отговаря, между другото, на Рая. За 3-4 дена се е научила името. Поред мен и харесва това име. Райче? Души наоколо. Преди малко гледаше крана, който се движи нагоре-надолу и тя го гледаше. Защо го правите това? Не само заради породата. Човек, не, защо откликва на такова нещо? Не само заради породата. Решихме да се вземем още едно куче и точно в момента се появи тя. И решихме, тъй като имаме куче от същата порода и са много любвеобилни. И никога сме нямали проблеми, нито с агресия, нито като цяло с нищо. И решихме да се вземем и това куче. Да. Тя как се почувства, като я взехте вкъщи? Ами, много добре. Докато отворихме колата, тя се качи вътре. Заведахме я. Тя е куче, което не се страхува от хора и не се страхува от коли. Общува. Понеже я виждам, че доста белези има по нея. Това са белези, които са свързани, защото вие като ветеринарен лекар може да ми кажете, не са белези от някакви боеве, в които евентуално е участвало това куче, а са белези от възрастта. Така да, от възрастта са. Попитах ви, защото изглежда така малко. И виждам, че може би е куче, което е имало да малки кученца. Най-вероятно, да. Много ви благодаря. Вие пътувахте. Смятам, че беше хубаво, че дойдохте в студиото, защото ние сме правили подобно нещо за Мечо, който беше пострадал от насилие на куче и тогава имаше широк отзвук това. Смятам, че хората, които сега гледат, биха могли да вземат такова решение, да вземат пострадало куче от това, което се случи в село Воден. Така че благодаря ви за усилието. Ние също благодарим. И на вас, че сте осиновили. Ние също благодарим за поканата и се надяваме повече хора да решат да осиновят куче от тези бедствия. Благодаря.